Господине, бихте ли се представили? Казвам се, че стар Йозов Бунев от Плевен. Така, давал съм ви една течност за шипове артрит, която ние я правиме тук. Вие сте я използвали. Билкова тинктура. Да. Безцветна. Първоначално ми казахте да я ползвам през ден. Нали, имах болно колено, което почти не можех да движа. Да. Нали, след манипулациите в военно-медицинска болница, почнах да го използвам това чудо. Ефектът беше много добър и почнах да го ползвам, нали, всеки ден. И за твоето коляно? Да, за моето коляно. И се получи така, че един ден имаше някаква раничка, върху тая раничка попадна от течността, раничката зарева много бързо. Макар че имаше малко такъв един страничен ефект, нали, малко буде, щипе, буде, даже така една малко неприятна болчица. Да. Правил съм си експеримент, то прочив един мой приятел така ме наведе на тая мисъл, след, нали, като се оправи коляното, беше останало известно количество от течността. И той си направи експеримент с едно куче, средноазиатска овчарка, много голямо умно куче, което не трябваше да се похабява, но имаше срив в задницата. Просто задницата не можеше да движи в таза. Скимтеше, болеше го много явно и той започна да си прави експеримент, като почна да го мажи всеки ден, нали, в тая област, в гръбнака. И кучето се оправи. След това почнах аз пък да си правя експерименти, нали, с тая течност същата. С мои приятели, примерно, за рани съм го използвал върху мене, примерно върху племенника съм го ползвал пък за гърди. Една позната също гърдите 2-3 дена, изстинала и ефектът е много добър. Значи и при настинка действа? При настинка, да. После за гръбначния стълб, нали, като има болки в гръбнака или в кръста, по същия начин. А за гълъба? С един гълъб, видях малко зор, така гълъба направи в една става, просто не можеше да ходи и почна ставата да се надува. Пробвах, нали, няколко медикамента, неща, с които съм го лекувал преди това. Примерно саластазин. Саластазина не подейства, даже подейства отрицателно. Почна да се надува повече. Нали, почистих го добре и го оставих примерно седмица е нещо, така без нищо да му давам и започнах да го мажа всеки ден с това нещо. Даже имаше моменти, когато и сутрин и вечер съм го мазал и за няколко дена отока почна да спада, гълба се оправи. Добре, благодаря ти много.